Здравейте, YouTube! Добре дошли в новото видео на канала. Днес с вас ще си поговорим за няколко неща, които предполагам, че не сте се досещали, които са свързани с калориите. Здравейте и на тези от вас, които по някаква случайност са попаднали в нашия канал. Аз съм Виктор Тасков, Давид Таск, и съм онлайн треньор, който помага на амбициозни хора да постигнат своите фитнес цели и подготвям атлети за състезания. Започваме направо по темата на днешното видео и ще започнем с първото нещо, което предполагам, че не сте се сещали за калории. Фибрите имат калории. Да, приятели, точно така, фибрите имат калории. Но количеството калории на грам фибра е минимално. 2 калории за 1 грам фибра. Точно поради тази причина нито аз, нито Миша, нито някой от нашите клиенти смятат калориите на фибрите към общия калориен прием. Според мен, да речем, ако имате едно нормално, ако имате един нормален прием на фибри на ден между 30-40 грама, това ще ви донесе към 60-80 калории, което, приятели, как да ви кажа, ако ви свие корема и сте навън, да ударите един спринт до вкъщи, да отидете на туалетна, сте ги изгоряли тези калории. Та в общи линии, да, не е нужно да ги смятате, не се ангажирайте с това. Но ако ви е кеф, ако имате това време, ги смятате. Между другото, исках още нещо тук интересно да добавя, сега се сетих. Има храни, които отзад на етикета с енергийно съдържание смятат и фибрите. Сега ще ви покажа какво имам предвид. Един момент! Например, взех ето тези оризовки. Предполагам, че повечето от вас ги знаят и са ги консумирали. Да видим какво е енергийното съдържание. На 100 грама имаме 402 калории. Тук някъде ще смятам, че на мен математиката не ми е силната част. Сега, имаме 81 грама въглехидрат. 81 по 4, това е 324. Нали? Да. Имаме 3,7 мазнини. Леле, по 9, това е... Нарочно прекъснах видеото, защото ми отне доста време да ги сметна, но стигнах до това число. Когато умножа въглехидрат, мазнини и протеин, нали, съответно по 4,9,4, имам 389 калории. На плика имам 402 калории обаче. Предполагам, че много от вас са усетили тази разлика. Смисъл, преди ако си смятали по този начин калориите, са си забелязали и са си казали, не, защо има разлика. Има тук някакво недоразумение. Но 402, ако извадим 389, ще получим 13 калории. И тук, приятели, на плика пише, че имаме 6,7 фибри. Тоест, 6,7 по 2 е, да речем, 13,4. Тоест, хората, производителите на тези оризовки са сметнали в калорийния прием и фибрите. Имайте го в предвид просто. Затова ви го казах. Надявам се много да не съм ви ангажирал с безполезна информация. Но на мен наистина това ми беше интересно, затова го споделям с вас. Втора точка, преди това, ако ви кефи видеото, приятели, ударете му един лайк. По този начин ще достигнем до повече хора. Също така, ако ви кефат нашите видеа като цяло, абонирайте за канала и натиснете камбанката. Втората точка е това, че трябва да имате в предвид, че FDA или Food and Drug Association на щатите са обосновали в закон, че реално производителя може да допусне грешка до 20% в това какво е описал в съдържанието на продукта и в това, което се съдържа в действителност в самия продукт. Сега, поради тази причина аз ще ви кажа как можете да избегнете такава грешка, защото, например, да речем 100 грама рис може да имат на практика 375 калории, но всъщност може да имат и 420, примерно. Което в последствие накрая ще се отрази доста във вашия калориен прием. Та, за да избегнете тази грешка, това, което правим ние с нашите клиенти, е да създаваме, освен макронутриент меню, да създаваме и меню с храните. Тоест, когато вие имате, нали, гъвкавост от това да избирате какви източници на макронутриенти да имате, нали, да ги съобразите с грамажите спрямо вашия макронутриентен план, но да имате един такъв системен прием под формата на меню, вие няма как да сгрешите. Дори да имате разлика в макросите, когато вие ядете хикс храни в продължение на 2-3 седмици,
няма как това да се отрази по някакъв рапиращ начин, когато се прави промяна по менюто. Аз от доста отдавна, лично за себе си, не съм фен на супер гъвкавата диета. Първо, защото ме ангажира постоянно да смятам калории и да записвам в MyFitnessPal. И второ, това, което се получава с разликата в калорийния прием на края, заради тази грешка, която ви споменах, че е допустимо да се допуска. Така, точно поради тази причина, аз като човек с по-сериозни цели, използвам меню, което меню съм съобразил спрямо това какви храни харесвам аз. За това меню не е само с грамажи, аз и знам и макронутриентите му. Та, ако имате по-сериозни цели, това е начинът, приятели. Номер 3. Гориш най-много калории, когато не правиш нищо. Точно така, приятели. Горим най-много калории, когато не правим реално нищо. Калориите, които изгаряме за поддържането на нашия организъм, за нормалните процеси в тялото, те са около, да речем, 80% от общия калориен енергоразход. Така че много е важно BMR-а да ви е висок. BMR, нали, е Basic Metabolic Rate, или пък може да го срещате като RIR, Resting Metabolic Rate. Та, общо взето, да, супер тегавата тренировка за кардио, нали, дори да сте се изпотили от главата до петите, няма да ви донесе такъв енергоразход, какъвто ви донася вашия BMR. Точно заради това е много, ама много важно да имате висок BMR. Четвърта точка, тя се припокрива леко с трета, тя важи в период на изчистване. Ако, приятели, правим много, ама много рязки и голями стъпки в калорийния дефицит, т.е. редуцираме много нашите калории, ние ще забавим нашия fat loss. Ще забавим нашия fat loss, защото нашия организъм ще премине автоматично в така наречения survival mode или в такъв мод на оцеляване. По този начин ние ще забавим повечето от процесите, които не са есенциални, дори при някои хора ние изключваме неесенциалните процеси, като репродуктивните процеси, на жените им спира цикъла, на нас ни намалява доста теста, тестостерона, пада ни либидото. Та, имайте го в предвид, защото тогава се ефектира. Знам, че малко хора са говорили за това, но аз мисля, че съм говорил в друго видео. Ефектира се много и NEAT. NEAT, приятели, е Non-Exercise Activity Thermogenesis. Или това са всяка една активност, която е различна от, например, спане и тренировки. Примерно това да се разхождаш. Та, сега ще ви дам анекдотен пример, който аз съм забелязвал по себе си. Например, почивката между сериите, когато си в по-дълбок дефицит, става много по-дълга, без да се усетиш. Точно поради тази причина аз и моите атлети си засичаме почивките между сериите, особено в дълбок калориен дефицит. Казах, че се препокрива трета с четвърта, защото именно и BMR-а се ефектира тук. Самия факт, че до вчера сме били, да речем, 80 кг, ние сме имали един BMR, а днес сме на 70 кг, ние имаме много по-нисък BMR, което означава, че за да създадем същия калориен излишък, ние ще трябва да гориме още повече. Нали, тук идва силата и на кардиото, и на увеличаването на стъпките, но имайте го и това предвид. Сега не искам да превръщам това видео в, нали, примерно, How to Fat Loss или методи за изчистване на подкожни мазнини, просто натам тласнах темата без да искам, но всичко това е свързано с калориите. Тоест, това, което исках да кажа за четвърта точка, е да не правите големи промени, да не дърпате много от калориите си в калориен дефицит, а да го правите постепенно и плавно. Това е за днешното видео, приятели. Надявам се, че сте научили нещо ново, интересно и най-важното, нещо, което ще ви влезе в употреба. Ако ви е скефил видеото, моля ви, дайте един лайк. Ако имате нещо да добавите, коментирайте отдолу, ще се радвам да дискутираме. Аз сега отивам да си пробвам максовете и в следващото видео ще ви споделя резултатите. До следващия път!